Аз като го гледах, това първата ми мисъл беше как да запиша сина ми. Да, и аз бих се записал на такова нещо. Ние Ти за себе си? с теб преживяхме дигитален детокс. Забранявам си го, защото в моменти се хващам. Аз играя Mobile Legends, гледам някой сериал на проектора и междувременно се разсейвам и с нещо трето, което се случва от време на време около мене. И това е момент, в който мозъкът ти гърми от ендорфин, от хормони на щастието и се интересуваш и ти спираш и в един момент осъзнаваш, че светът не е дигитално пространство, в което мога да видиш всеки един момент, да смениш всеки един момент.